Здравейте, приятели! Аз съм Виктория от Лична призма блога. Много съм щастлива да споделя с вас своето вълнение, защото съм наистина много развълнувана. Това ми е книгата с стихове на английски Mori Monologues. Искам да споделя радостта си с всички, които ме гледат на YouTube, с всички, които ме гледат по социалките и най-вече всички, които ми четат блога. За мен тази книга е сбъдната мечта. Аз я писах 21-22 година, я завърших. И беше 3 годишен период, докато стане факт, но вече е факт. И е много хубава книга. В дескрипшъна, описанието на клипа, ще ви дам линкове за Амазон, ако искате да я вземете директно през Амазон или през Kindle. Ако пък искате, може директно чрез мен, нали, през социалните да я поръчате. Книгата е много дълбока, много е емоционална, защото когато я писах, бях в много специфичен период от живота си, да го кажем. Но тя е за хора, които искат да разберат уроците, които им е дал живота и в любовта, в приятелството и въобще. Има 150 стиха на английски, които са много докосващи, поне за мен е така. Но ще видим как ще я възприемат и другите. Книгата ми вече е продадена на половина от количеството, което си поръчах, за да я разпечатат. Вече наполовина е продадена и аз наистина съм приятно изненадана, че има такъв грандиозен за мен успех. Аз все пак наистина исках да създам тази книга, да я публикувам и за мен беше наистина като подарък, че толкова много хора ме подкрепиха в обработката на тая книга и сега искат да я купуват. Наистина съм много щастлива за това си постижение. Ето пак ще ви я покажа. Аз направо съм развълнувана от цялото нещо. Тук е първата част. Нарисува ми я приятелка от Видин корицата. Тук е задната част. Какво да ви кажа? Трудно е да опиша чувството какво е, когато една сбъдната мечта имам насреща, но знам, че от тук нататък вече ще ме преследват само хубави неща. В това искам да вярвам и така ще бъде. Благодаря ви, линковете са в описанието. Ако решите да вземате книгата, ми кажете или директно я поръчайте, както ви е удобно. Качена е на Kindle, на Amazon. Аз също я продавам лично, така че всичко е точно. Благодаря, лек ден!